Така, кликате на линка, който сме ви изпратили. Аз в момента кликам на моя линк, за да мога да ви направя показното. Така, ще ви излезе една табличка, в която трябва да изберете държавата, в която се намирате. Аз ще избера България, език български и продължаваме. Тук ще ви се покаже човека, към когото ще се регистрирате. Скролвате надолу и натискате регистрирайте се сега. Изкачат прозорчета, прочитайте се всичко, изчитайте, за да няма някакви грешки. Оставете си време на спокойствие да направите тази регистрация, въпреки че стъпките не са много и е доста улеснено. Тук имате и видео, което може да изгледате, ако желаете. И сега тук си избираме, в момента пиша някакво име на човек, който мога евентуално да използвам данните тук за тази регистрация. Защото това няма да е реална регистрация, ще бъде само за демото. Така. Само да погледнем. Имейл адреса е еднакъв и в двете поленца. И потвърдете. Така, тук започваме с датата на раждане. Избираме 31 август 1999 година. Сега ще сложим и егенето. Продължаваме. Избираме си населено място. Нищо написах. София. Квартал. Избираме си някакви неща в момента, защото това не е реална регистрация, но вие си пишете вашите данни, разбира се. Така, сега ще сложим тук един телефонен номер. Така, сега тук трябва да сложим банкова сметка. Тази банкова сметка се слага, за да може в някакъв момент, като пазарите и компанията ви връща като кешбек. Затова е хубаво да си сложите сметката. То не, че е хубаво, е задължително да си я сложите. Няма вариант да не си я сложите при регистрацията, но това е причината защо я искат. Няма да ви се тегли нищо от сметката, просто ще ви се изплащат комисионни в нея, когато имате такива. Така, ето сложихме си една банкова сметка, продължаваме. Сега да видим дали всичко ще ни приеме тук като... Ето да, всичко мина добре. И продължаваме нататък. Пак си изчитате всичко. Тук пак имате, нали, някакво видео, което може да изгледате. В момента ще си сложим, тук си избираме името на магазина. Избирате си име, което вие си го избирате. Това ще бъде включено към линка, на който ще е вашия онлайн магазин. Избираме тук едно име. Сега си въвеждаме парола, като
Има си изисквания самата парола. Трябва да спазим тези изисквания. Аз сега ще въведа една парола. Естествено, записвате си тези неща, защото после ще ви трябват, за да влезете в профила си, за да може да си направите поръчка. Така, тук продължаваме. Аз няма да я запазя тази парола, пак защото правя показно. Тук си изчитате какво точно е включено в пакета. Имате един пакет такса регистрация, който е на стойност 50 евро. И това е нашия пакет, пакета лесно начало, който само по време на регистрация можете да го получите на тази цена, която е почти наполовина от реалната му цена. Затова винаги се включва в момента, в който се регистрираме. Добавяме и този пакет. Ето, добавяме го. И тук има някаква опция да си добавите каталози. Не са ви нужни. Всичко имате в самия сайт. Така че продължавате. Така, сега ви дава опция тук да си добавите някакви продукти. Но като първоначална регистрация, ако нямате нищо друго, което да ви е препоръчано да си купите, просто добавяте само лесното начало и от тук продължаваме. Така, сега. Тук ще избереме начин на плащане. Желателно е първоначално да си направите с банкова карта. Става много по-лесно, по-бързо. То в България имаме опция плащане с ePay и EasyPay, но в другите държави няма такава опция, така че с банкова карта е най-удобно. В момента аз ще избера с ePay, защото правя демо. Ето казваме тук, че няма да стане веднага. Продължаваме. Правим демо и аз не искам наистина да направя тази регистрация, а просто да ви покажа. И поръчваме нататъка. Продължете. Така, сега, тук на следващата страничка, вашия дистрибуторски договор. Ето тук може да кликнете да си разгледате договора. Тук има няколко декларации, които също може да изчетете. И вече най-накрая трябва да тикнете ето това квадратче, че сте съгласни. И след това вече завършване на регистрацията и плащане. Аз няма да я завърша в момента, защото не искам наистина да създам да регистрирам този човек. Просто всичко беше само за видеото, за да може да знаете какви стъпки да следвате. Но това ще е последната стъпка, където вече ще си завършите регистрацията и ще платите. И смятам, че няма да има никакви проблеми. Разбира се, ако има нещо, винаги може да ни се обадите.